Плюнко. Добре, сега какво трябва да правя? Мани... What? Базна... И здравейте хора, аз съм Гост Шоу и днес ще играем една Enclave, една невероятна, много хубава игра. И тя е купена в Steam и ако искате, може да я купите в Steam. Ако ви хареса сега, ще правя поредици на нея. Сигурно бе, ще видим. Защото нали аз правех първи епизод на Outlast и мисля май, не знам, да не правя поредици на Outlast. И реших на тази игра, но ще си помисля, ако мога на двете да я, не знам. Добре, както да е, започваме да играме и да, тук са някакви работи. Започваме нова игра. Ами, изи, защото за първи път игра играта. Така, тук е името. Какво да е името? Ghost Crazy. Добре. Само не така. То не може. Добре. Както да е. Да, тук нещо гледаме. Тука не, чакай. Добре. Добре, дайте да преминем на това. Добре. Не ми се гледа цялото, как се каже, трейлър или нещо такова. Направо си прекарна играта. И така, ого, добра играта. Добре. Това сигурно трябва да съм аз. Да, това съм аз. И какво трябва да правя? Мали! Какво така се издруса, елате? Добре. Окей. О, меч! Яко. Добре. Сега си... Май трябва да ходим там. Оф! Леле! Оста тука, бе. Абе, знам как се скача, бе, не ме учи. Не съм роден с аксия. Мали, какъв топлък. С тия мангали 2017-та. Чичофеста, как си е, брат? Неба. Аз ти викал, здрасти, ти започва да умреш. Така се прави с приятел, бе. Мана, педерасни неща са. Добре, да ги удар животия, Плюнко. Добре, сега какво трябва да правя? Мани... What? Аз не съм иллюминат, бе, това падна върху мене. То камък падна върху главата ми. Не разбираш ли, падна това върху главата ми, бе. И не умрях. Fuck. Please. No. Окей. Чакай, намерих тук нещо. Какво е това? Това тук където, да. Това тук където се започна. Аз имам такова, бе. Как се казваше? Торч, фенер. What? Що викам? Добре, фенер. Торч. Така. Тука. Ого, къста, рак ми. Аз ще умра, ако случа. Не. Добре. Къде си, бе? Fuck. Добре. Така. Минават вече 4 минути и тази игра направо ми изкара ангелите. Как си, бе? Ти не умря ли, бе? Човек?
Гледате на един такова живот силата, на един меч. Си на един удар животен човек. Чакай сега. Тука, не знам. Не, това ще така. Добре, да си ходим така, къде си трябва. Така. Леле! Човек, ти така как се оживява живота? Вот. То ме гледа, сякаш ми е видял оная работа. Имаш късмет, че камъните ме спасиха. Леле! Той избегал! What? Къде си, бе? Той избегал, бе! За кой избегал, човек? Убих го. Ох. Девах. То не беше ли? Камък какво е такова. Как си е вратно? Добре. Я, пачки, тачки. Вой. Добре. Така. Добре, пистя. Добре. Ти изнасилват. Тя. Абе, пиян. Остай детето намира, бе. Умря. Пия водка. Умря! What? Така. Дайте да депеля. Добре, вече минаха 6 минути, вече се научих как се играе тази игра. Иначе верно си е готина играта и тя май мисля, че е 5 евра в Steam, демек некъде 10 лева сигурно. И не знам, ако искате, не ви казвам си, ако искате може да си я купите. Перфектна е, хубава е играта, не е лоша, но даже много ме кефи. Има да ми е от фаворитките. Така, тук къде се намирам? Така, значи тук бях ли? Не, тук не съм бил. Fuck shit. Добре. Добре, тук вчера викам на Чичо Фестер, преди да си ляга, да не се опикава. То не се опикава, ама че вече не може да живее и айде да си вземе нож карамбит от CSGO, си чупил монитор, за да си вземе такъв нож, бате и си се наръга човека. Чай си сложим топча. Топча! Бързо! Така. Сега тук да. Сега тук мисля, че я да видим тук наляво. Тук бях. Така. Тук. Не! Добре, защо не чуш, че това още малко направо целият свят ще стане в разрухалата? Стига ме плаши, бе, човек. Не съм си пил хапчетата. Не. Да, бате, то нещо ми скочи и после съм объл мамиците. Аз не знам къде се намирам. Май трябва да се кача, ама аз не бех се качил горе, ама както и да е. Това ще видим. Айде, по-бързо се качва. Така. Сега не че тук трябва да минем. Да. Май тук сега. Не, тук бяхме. Фак. Човек, къде ми изпрати това, бе? Ей! Бах му майката. Човек!
Не знам къде се намирам, бе. Я от тук се кача, съм се качвал. Добра идея. Така. Така. Мръсна ми вече, мръсна ми. Така. Последно се качам горе. Горе. И между другото има готина прическа в тобата. Моята беше почти като неговата. Да. Галчо може да се види лицето отреде. Аз съм забравил как беше. Чакай. Айде бе! Паркур. Май беше нещо тук. Не знам. Бех забравил. Не бех, преди да снимам клипа, бех малко поиграл на тази игра. И ама пак забравих какво трябваше да правя. Нещо тук ли беше? Ето бе! Аз 100 часа... Де, как ме пуши това? Това е граната! Граната! CSGO! Ох бе! То човек направо... Вече не ме плашиш. Ох! Що само креща като чичо фест? Като му нафт. Така. Айде бе! Моето момиче! Там още. Иска ми ключ. Готина къща. Чакай. Нищо не може да се види. Не, вижда се някаква къща. Тук силно се леле, майко! Така, намерих ключа. И трябва да се дам от ключа. Готово. Та от мене. Та очи има ли бе? Та прич като Робокоп. Погледни, Робокоп 2017. Добре. Така хора, това беше първият епизод на Enclave и ще правим още поредици на нея. Сигурно утре ще очаквате втория епизод. Сигурно с това училище не да мога да се справя да правя тия епизодчета. И така, ако ви е харесал клипа, надявам се, просто дайте палец нагоре и да, не забравяйте да се абонирате. И хаштаг, духа. Да. И това беше хора от мене и до скоро.